Здравейте, искам една шоколадна торта. Шоколадна торта? Да, с... може да, с фещички, ако може. Цяла торта това? Цяла торта и отделно с фещички, ако може да ми... Само сахар да може да ми подложи малко торта, има и глобус. Коя е сахар? Тази, горе. Тази? Да. Добре. Хепи бърдей, да, перфект. Здравейте, приятели на Стронки Шредец, с вас е Ян Гърков, добре дошли в новото ни видео. Хора, днеска ви взимам с мен, вече е около 11 часа, трябва да изчакам Борката да ме забере от НДК, защото ще ходим в офис, там ще са Никича и Венци, като Никича днес има рожден ден и ще го изненадаме с една торта. Казал съм на Венци да, когато наближим, да пусне и другата камера от вътрешната страна, за да може да имаме кадри от повече ъгли. Аз малко подраних, ще трябва да изчакам Борката около половин час, а супер много мразя да чакам. Ето. Добре, какво става, брат? Как е, брат? Даже някъде тук трябва да има камера, защото казах на Венци да сложи. Знаеш ли? Ясно, да. Колко сребърник е брутен? Така, хора, приключихме срещата с Венци и Никич. Свършихме много добра работа, доста се посмяхме и сега с Борката се разделяме. Той отива да върши негови неща, аз отивам да тренирам. И също така да поработя малко на компютъра и след което идваме тук, защото ще заснемаме подкаст с следващите гости. Директно след това ще ви покажа кои са следващите гости. Останете до края на влога! Така, хора, вече сме с Борката, свършихме си нещата и вече е 7:20. 7:20, сега ще посъдим малко в офиса, преди това ще отидем ето до там да се вземем протеинови вафли, за да се наедем, защото аз не съм ял след тренировката, ядали? Не съм. Абе, хапнах един зелен боб и се очудих, между другото. Знаеш кой бях ял зелен боб? Абе, има 44 калории на 100 грама. И доста добро съдържание на фибри и протеини. Да, бе, човек. Знаеш колко съм го мразил зеления боб, човек? Едно време. Зелен боб. Беше супер вкусен. Аз се още мразя. Супер нискокалоричен. И много добре ми влезна в макросите. Така че хора... Но вкусен ли ти? А ти беше много вкусен. Много вкусен беше. Абе, никога не съм обичал зелен боб. Ясно, аз... И сега като ми го казваш... Просто реших, викам, това има за ядене, сипах една паница и... Хора, да ядете зелен боб. Това е извода от този отказ. Това е по-хубаво от зелен боб, аз ще хапна това. Борка, ти какво ще хапна? Не, аз ще хапна това, искам да го пробвам. Това вафо, между другото, е много як. Никога не съм я пробвал, човек. Никога не съм я пробвал и... Не, интересна истина. Знаем, поздравяваме Антон Големанов наистина с последните му вафли, които прави. И между другото, съвсем скоро, Антоне, ако гледаш, ще получиш и покана за подкаста. А, да, абсолютно. За да се видим и наживо, защото трябва да участваш само в подкаста. Само да изкажа нещо от кухнята за тия вафли. Сега видях, че пише, че са от Италия. Т.е. от завода в Италия. От това, което знам от интервюто с Антон, той каза, че в италианските заводи много наблягат на вкусовите качества на тия вафли, сега че сега очакванията са ми за много як вкус. След малко ще ви кажа какъв е бил. Тук е, хора, всичко е контент. Дай прави първа хапка за сторито. Мраза ягоди, вафлата е уникална.
Бабата е... Имам преди не мраза ягоди, имам мраза вкусове в шоколадна ягода и е такива боровинки, някакви такива странни неща. Обаче вафлата е уникална. Ево, ево Антонка. Давай, скоро ще го викаме. Здравейте, приятели на Strong and Shred. Аз съм Калаян Чолаков. И това видео, което ще видите в момента, ще излезе тази седмица. Така че, stay tuned. Да, просто ще завъртим буквално няколко различни вида теми. Добре. Като и фитнесът ще присъства съосновно. Ще поговорим, примерно, много ми се ще е говоря, защото днес се сблъсках това проблем с една клиента човек за фалшивата реалност, която се създава у хората, които искат да приличат на моделите, на хората от Инстаграм, на хората от плакатите, които виждат в фитнеса. Да, между другото на мен това ми е мисията да изкорена от това на същите. Това е за жена, нали? Видеята. Да, жена. Това е мъжица от нас, между другото. Тя е перфектна, разбираш ли, тя е 49 кг, перфектна спица, родила преди година. И за врата ми, щипва е тук, е това искам да ти разбираш ли, искам да го мах. Я са какво ти кажа, ти отиш на кът, жесток кът, за да си спиш. Ама не искам да отслабвам тук. Е, няма как. И почвам един час да обяснявам всъщност какво представлява, за да стигнеш тази форма за 25 часа. Ще го чуете в подкаста. И на абсолютно всеки, на абсолютно всяко видео пише хейт, буквално хейт коментари. В смисъл, някаква напълно необоснована критика. Да. Към вас, сега да. Ако разгледам последните видеа и виж, търси коментарите на баца. Вече сме на фитнес хора. Мартин, какво става? Тренираме. Вече се почнахме малко загрявка, две серии, сега продължаваме. Какво ще правим с вас? Какво е последно правим с Марти? Сега ще ви кажем за какво става въпрос. Така хора, приключихме тренировката, виждате Мартин направо ми пръсна. И така, значи това, което исках да кажа е, с Марти в момента тренираме по-рядко, защото той е много зает, аз съм много зает. Да се надяваме, че до края на лятото ще си напусна работата и вече ще работя само върху Strong and Shredded и ще мога да си напредна жест. Това ще време. Така, кажи от какво не си доволен и от какво си доволен. Като цяло съм доволен от всичко, защото той се прави много време, просто че няма много време да тренира и... Трябва да намерим повече време, иначе. Ще намерим. Мерси, брато. Скоро очаквайте много яки неща. И така, хора, малко по-нататък през деня. Вече сме с Бориската и започваме да работим върху един курс, който ще бъде готов след няколко месеца. В момента го подготвяме, правим в момента темите, които ще присъстват там. Общо взето самият курс, приятели, ще представлява как да се научим да структурираме сами хранителния си режим и тренировъчният си режим. Борка, съществуваш ли край на това видео? На финала ли сме? Финал е, влог, ще е финалче. Супер, много се радвам, че останахте до края на видеото. Очаквайте новите информативни видеа. Очаквайте подкаста, който заснехме вчера с Калуян и Бети. Беше страхотен. И ви благодаря много, че ни следите. Stay strong. Stay shredded, small. Бик, къвто си искате. Абсолютно.